Здравейте! Казвам се Георги Лумбаров, на 27 години от град Сандански и съм новият брокер-собственик на Remax Gold. В личен план съм успешен спортист, многократен държавен шампион и медалист по колездене. Колездач на годината на писта на България за 2022 година. Тази година взех трето място. Успявам да съчетавам добре успехите в личен план с управлението на малък, но много успешен семейен бизнес с 30 годишна история, град Сандански. И понеже имам големи планове и искам да изведа кариерата си на следващото ниво, избрах Remax. Защо Remax? Защото никой не продава повече имоти от Remax. Името е ясно. Remax Gold. Защото винаги се стремя към най-високото стъпало. Очаквайте откриване съвсем скоро, а мястото е ясно. До кафе Елит, град Сандански.